Барборкото никога няма да се гордее с теб. И това е окей. Не ти трябва неговото одобрение, за да бъдеш този невероятен ти, който всъщност си. Онзи глас, който те съди, напряга, омалважава, не е мярка за теб. Честно, нима не си давал най-доброто от себе си във всеки един момент. Дори с този изтощителен критик в главата ти. Това си е постижение. Ти не си слаб, не си мързелив, не си малък. Ти си невероятен човек. Влияеш, променяш, подкрепяш, вдъхновяваш, а Барборкото, той е този, който се лута. Не трябва да се надбягваш с неговите безумия, нито да печелиш неговото състезание. Кога Барборкото ти е казвал браво, гордея се с теб, достатъчен си? Точно така, никога. Той дори и не те награждава. Ти вече си минал финала.